Госпожо Грагоева, която ни поканихте днес на вашето мило тържество, скъпи и обичти Господа, поете на Варна, на този проветрив, твърде интересен и противоречив град, в който аз 11 месеца вече пребивавам в бедността си като митрополит и ме е страх да го изрека, защото 11 месеца се равняват на младенческата възраст. Разбира се, това е един светъл миг и приятна вечер, която в живота на Светата Църква винаги е била с особена тържественост посрещана. Защото във всички краища на родните ни епархии тази вечер прозвучава тържествен концерт с прекрасните църковни песнопения във възхвала на Божията Майка, във възхвала на православното християнско семейство, във възхвала на нашите скъпи млади хора, които са избрали своя път не само по принадлежност административна, чрез влизане в Божия дом да извършат Светото Таинство кръщение, но и по благодат и дух да бъдат християни. За пръв път аз си позволих да прекрача прага на тази покана и да присъствам на литературна вечер в този град. И повода за това беше, че всъщност аз прочетох тази книга и си дадох сметка, че всеки един поет е призван от Бога да борави със Словото. Или той е този човек, който е приел от Бога този талант и го е умножил, и след като Господ му го е дал, всъщност този човек е творец и чрез сплетението на своите слова, през погледа на един обикновен духовник всъщност, той изразява едно вътрешно духовно състояние и ние разбираме външните за онова, което става в човешката душа на един поет. Когато зачетох тези стихове, аз усетих една така кадифена макар, но проникваща дълбоко и си казах, какъв е този човек? Защо е толкова тъжен? Това беше в началото и като разлиствах страница на страница, то беше на един дъх, видях, че всъщност тази тъга и състрадание, ако го наречем, беше проникната от вярата, след това дойде надеждата и се облеча с любовта. Онова, което е християнската добродетел, най-висока, която св. Апостол Павел възхвали по такъв начин, неотразим, божествен, да, защото той беше св. Апостол Павел, богоозарение, когато можеше да бъде докоснат от Бога и да напише такива прекрасни слова за любовта в своето послание до Коринтия. И си казах, радостина е човек, който борави със Словото, но който по никакъв начин не е пропуснал